Добър ден на всички. Ще ви запозная с доклад-анализ, който извършихме в обща администрация за дейност, чистота и озеленяване. Какво ни породи да направим този анализ? Всички знаете, че имаше изменен закон за местни данъци и такси, където в 25-та година трябваше всяка една община да промени начина и модела на изчисляване на такса битови отпадъци с акцента замърсителя заплаща услугата. На база на този анализ, който трябва да направим, съответно направим план-сметка за 2025 година с действащия договор на Синева ЕООД, който му сключен с община Силистра. В база на този анализ се установи, че за нас, за общината, ще ни бъдат необходими около 7 милиона лева събираемост, да имаме такса битови отпадъци, за да покрием тази дейност, което съответно щеше да допринесе до голяма тежест на населението относно заплащането на тази такса към общината. Впоследствие, знаете, че 25-та отмениха със закон въвеждането на тази методика, но това си остава като предизвикателство за 26-та година. Направихме този анализ, като взехме за базови години от 21 до 24. Защо взехме тези години? В годините назад Синева ЕООД е имало сключване дългосрочни договори с общината. Първият дългосрочен договор е за периода от 2007 до 2017 година за 10 годишен срок. През този период актуализация на единичните цени за извършвана услуга не е извършвана, защото той е по закон за обществените поръчки и няма основания за актуализация. Следващия договор, който беше изключен с Синева, е за 5 годишен срок 2017-2021. Затова ние взехме решение да направим анализа за от 2021 до 2024, защото за старите договори тази интензивност на смяната на работна заплата, за цени на материали не можем да я направим актуална, поради факта, че е била с една константна цена на единичната цена. След анализа, който извършихме, виждаме, че 2021 година минималната работна заплата започва с 460 лева, докато 2024 година вече е 933 лева, имаме увеличение с 100%, а знаете всички, че 25-та вече увеличението става 1077 лева. За увеличението на тази минимална работна заплата, ако това дружество бъде общинско, ние ще имаме право от централния бюджет да получим субсидия за компенсиране увеличение на работната заплата, което също ще ни спестява един финансов ресурс, който трябва да отделяме. Другото, което този анализ извлякахме, е така ДДС-то, което се начислява от Синева ЕООД към община Силистра. Това ДДС, като ние нямаме право да го ползваме като данъчен кредит, защото дейността се финансира с такса битови отпадъци, което не е обект на закона за ДДС, а не попада в стопанската дейност на общината. Тоест ние губим пари от това ДДС. До 22 година за сметосъбиране и сметоизвозване действащото законодателство ДДС беше обратно начисляване ДДС. Какво значи? Това значи, че ДДС-то се плаща от ползвателя. Ние като ползвател също си начислявахме, но го компенсирахме с наши други сделки, в които имаме право на данъчен кредит, което съответно по някакъв начин ги регулирахме тези неща. Но от 23-та година има промяна в законодателството и тук вече обратното начисляване на ДДС не се прилага при местни държавни структури. Какво водеше до това? Това води до начисляване на ДДС вече на дейността сметосъбиране, сметоизвозване. До 30 септември община Силистра е загубила 430 хиляди лева от ДДС, което не можем да го възстановим. Прогнозираме, че до края на годината това ще станат около 850 хиляди. Също така, в цената, която калкулират Синева ЕООД към община Силистра, е включен данък печалба,
което ние прогнозираме, че до края на годината това са и още 400 хиляди лева. От целият анализ излиза, че събираемостта е в много по-бавни темпове в сравнение с разхода, който се прави, и към този момент ние трупаме и неразплатени задължения към СНВ. Друг характерен момент от анализа това е, че основно клиента на СНВ е община Силистра. Приходите, които той реализира, са в рамките от 80 до 95% за съответната година, което показва, че той по-скоро работи като едно общинско предприятие, а не като дружество спрямо търговския закон. Ако беше обратно 20% да е община Силистра, 80% да са клиенти други, тогава вече търговското дружество може да си говорим и за печалби, за разпределение на дивиденти и всякакви други такива, които общината да има облаги от тази дейност. Затова ние излезем с предложение да бъде ликвидирано СНВ ЕООД и да бъде създадено ново общинско предприятие СНВ, което да бъде със същата дейност, която има и към момента СНВ. Също така работниците да бъдат прехвърлени по член 123 от Кодекса на труда, точка 7, която казва, че може да се прехвърлят директно работниците на база това, че има преотстъпване и прехвърляне на дейност от едно предприятие в друго предприятие. Това е, което ни наложи нас, нали, да направим този анализ заради непосилната такса битови отпадъци, които трябва да плаща населението на този етап. Другия вариант е да пристъпим за увеличаване на такса битови отпадъци, което ако увеличим с 3 промила, недостига на средства ще бъдат 2 милиона. Ако направим общинското предприятие, отново недостига, прогнозираме, че ще бъде около 2 милиона. Това е, което мога да кажа. Ако имате някакви въпроси,